И така, уважаеми зрители, искат да напират нещо. Моля! Надолу ли е бар? Да, надолу! Надолу! Дадах ви обяснение на една автомобилистка. Се върнем на темата. 12% наклон е при своя край. Извиним за грешката. Опа, въобще на маска. Стана техническа грешка. Някой натисна паузата, но филмът продължава. Ето. Ето го участника, той е зад нас. Ето го. Айде! Давай! Не можах да разбера какво си момичето. Къде е Марко? Еми, трябваше да кажа нагоре. Айде! Ето го. Стига да се затива от новите попълнения на майсторите. Сега прави атака отзад. Аз го следя с рентген и ушите ми са като локатори. Тя го яко иска да стигне. Но той е много добре подготвен. Тона. Ето го. Тук е тенцията. Вила и глика. Вие сте изгоден вятър. Вие вече е високо. Може да има и сняг. Духа! Право! Ужас! Давай, стъп! И зараз сам. Ох, да разпука, бе! Това е призор! Много атакуваш! Това е голям наклон! Това се разтропах ти! Колелото се разтропвам! Аз всеки ден го притягам моето, питаш ли му? Как издържа моето? Това тук всеки ден по тези наклони, всеки ден изключвайте по него! Няма значение, джурайс, морайс! Всичко се отхлабва. Да ти викаш няма как няма. Тут зор вижда. То как издържа такова леко колело. Дубки. Трябва го притягаме после. Не си разберем. Капли си може. Капли си притегна си ли ги? Да. Не давам след това.
Пак трябва да ги видиш. Да се следят. Дали не са отхлабили. Ама... Не знам, от педалите има нещо. И от средното движение. Много е гадно така, не? Тук нещо. Тък-тък-тък. Някакъв голям наклон. Трак там. Тя е зелена, болест. И до година покара ски. До година, живи и здрави, вече мислим да се качим на Пампарово. Ски си да караме. Кога ще тази лига? Аз ще дойда да ги снимам. Има на гаден фонд, ще дойдеш да участваш. Ще дам една бутилка вино и аз. За какво да участвам? Мога само къл да дам и да снимам. Аз ще ги снимам. За какво трябва да участвам? Никой не може да му спре. Искам, аз съм си всеки ден тук. По-скоро те мен трябва да питат тук да дойдат. Някой ще затваря ли пъти? Не. Няма кой да го затвори, така че... Няма... Всеки е свободен да кара там, където иска. Но се чуда за какво... Този форум не е за състезатели, той е за туристи. Къде наместват вътре? Там състезатели, отбори, професионални... Така нататък то. Валю... Какво стана Картман? А? Картман е майче приключи. Тя трябва да спрят от тук на наклон, спускане ми. Тя трябва да се обличаме тук. Ще да... Сложи на пауза, че тук се спускаме. Ето, върнахме се, прескочихме спускането. Не, снимаме само на изкачване. Няма смисъл да снима спускане. Тук новите вили. Вятъра вече изчезна. И продължаваме нагоре. Някой си мисли, че това е измама. Няма никаква измама. Не сме спирали никъде. Няма просто време. 6 часа. Аз се качваме се нагоре. Тук може да снимаме вилата на Борето. Сканията тук е долу. Това е цар Калуян. Среща. Ходим ли с на вилата? Да е. Кажа кой беше. Къде беше тя? Тя не си вижда тук. Пак това вятър се появи. Не знам дали излизаш в кадър. Някъде. Е, тук че си има прихвана една каравана. Искаше да ги бие. Караваната се опитна да обутни. Аз се напсовах. И он си разкача на търка, че си има като тук да го гони, да го бие. Караше 30 нагоре. Е, тук можах въобще да го снимам. Разменя като обиди по сми. Е, страшния так. Бру, ето. Столки дървета. Внимавай да ни се блъснем, само защото аз карал с една ръка. Не се доближавай много да ни паднем. Не съм... Знаеш, че снимам в момента.
Тук има знак 40, снимавай. 40 да не миниш, 50 да караш. Ето го знака. Ето още едно 40. Много остър завой. Страхотни вятър. Не, не, право е отвратително. В духа. Идва. Ето, табелата Пловдив.
Хайде, Живко. Ох! Обрих се, искаш да снимаш. Аз ще напълвам. Не ще. Поля да пива вода. Хайде. И вода не ми дава. Това е, състезател на състезател. Няма вода, няма пиене, няма нищо. Само на ракия днеска. Ракия и една чашка минерална вода. Това ме е днеска. Друго. И болна глава. А да пустим малко рекламата отзад. Няма само пред. Надписа Кибел. Това означава някакъв западен клуб. Ех, странно. Стане 7 часа, трябва да се прибираме. Сам ще ходя горе, не заснел изкачването. Такъв хубав телефон. Да видиш добява черка, да не го снимаш. Как може такова нещо? Аз ако бях чека да снимам догоре. Да се спукам с този телефон. Страшен филм прави, знаеш ли? А! Страхотна картина прави него е. Сети ми умаляха повече от краката, да ти кажа. Първата контролна чешма, времени спринт и това е първият времени спринт, ето го, давай, пясък, хайде!
Още! Давай! Да видим пулс. Къде е пулсомера? А, добре. Щехме да го снимем. Ей, трябва да се учи без ръце да карам. Аз така с една ръка, нямам баланс. Не съм го качвал без ръце този наклон. Ти качвал ли си го? Ей, да. Следващия път трябва без ръце да карам. Хайде, Жико. Зе да вали даже. Нима не сечете. Ето. Хайде. Айде, Живко! Давай! Айде! Абзаца! Но куче, да не е злобно. Какво е? Айде още, давай! Идвай! Така. И чакаме състезателя. Но той е нещо в криза. Явно не е почивал зимата.
е карал много и се уморил. Затова хубаво е зимата да се почива, да се дадат пържоли и червено вино. По-малко каране, за да може лятото да имате сила, да не сте уморени от зимата. Няма нищо, продължаваме без него. Пътят е свободен. Ще го дочакаме на чешмата. Но тук времето се разваля и най-добре е да се обърни и да си тръгваме. Студено, мрачно, влажно и много чист въздух и високо. Да го изчакаме. Това е тук. Това е чешмичката. Ето мотористи. Така. Идва. Пристига. Лъжит паркинга. То е тут? Жико, студено е. Отивай. Ми аз трябва да хода. Какво да правя? Само да мога да тръгна. До кой завой? Добре, какво да правя? Ай. Това как ще тръгна? Давай ще тръгна някакси. Оба. Добре. Ето го.